И здравейте хора, днес ще играем на Car Parking. Взех тази G-класа за 1 милион и сега не оставам с никакви пари, с 5000 съм останал. И да започваме клипа, понеже в момента съм в България. Нали, в Car Parking, в български сървър съм. Да видим дали ще имаме късмет. Тази кола исках да я взема, но нали не съм останал без пари. G-класата не искат да купуват на 850 хиляди и се чудя защо. Хора, просто реших да сменя сървъра, защото в България не искаха да купат в колата и отиваме в Англия. Хора, както виждате, намалих колата, но още не я купуват. Мисля да я намаля още след малко, ако още няма купувачи. Еми хора, реших да намаля колата на 576 хиляди. Купил съм я за 1 милион преди 2 месеца. Хора, намалих и на 500 хиляди и още няма хора за купуване. Така че мисля вече да се местя в друга държава. Може би в Арабия. Сега ще видим. Да, в Арабия отивам. Така хора, слагаме на 700 хиляди.
хора, пак я сложих на 500 000. Сега на 400. И още не взимат. Хубавото е, защото хванах някаква кола на $3. Може би печагата се е объркал. Така че сме добре. Хора, с този мисля да правя бартер за този рейс. Така, хора, сега ще правим бартера и вече го направихме. Бая голям си е, като го гледам. Не знам как ще го наместя, ще се пълна да го продам и него. Пуснах го на 500 хора, ама не знам дали някой ще го вземе. Хора, какъв е този нашия късмет? Пак купихме кола само че този път за $1. И сега се опитвам да я продам за 200, но не става. И си мисля просто да я направя на дрифт мод и да дрифти. Така, хора, мисля да си претегля колата и е 1270 кг. Това ще е за клипът, хора. Ако ви е харесал, се абонирайте, лайкнете, а от мен чао!